Невроикономиката като наука в България и емоции и рационалност при вземането на финансови решения. Университетският преподавател Боян Иванчев. Горивата тръгнаха нагоре. Какво се случва на петролните пазари и САЩ повече от месец след като Байден пое властта? Цветослав Цачев от Елана. Запазената марка Марио Гаврилов, четвъртък, 4 март от 21 часа.